Здравейте, първо. Всъщност този клип го правя, за да се запознаете вие с мен и кой съм всъщност аз. В YouTube съм Aladad.tv, но в реалния живот всички хора ме знаят като Светослав Врашков. По-познат съм като Светло. Така, на 19 години съм, учил в университет, не работя, не се занимавам с нищо по-съществено. И направих този YouTube канал с мисълта, че ще има хора, които ще им е интересно това, което всъщност аз ще правя. А повечето неща, които ще правя, всъщност ще са играене на страшни игри, съжалявам, грешен езика, на страшни игри, така че надявам се това видео да ви е било полезно с опознаването между нас. И благодаря ви, че сте тук. Най-вече, благодаря ви, че сте тук. За жалост, вие не ме виждате, просто защото нямам свободна букса. Но ще се постарая в бъдещето това да се промени, за да мога да сложа камерата и да се виждаме. В крайна сметка ще сме тук за време, ще има моите реакции на страшните игри, от които всъщност мен ме е базе, да си го кажа честно. Говорихме с ни приятели, защо пък да не направим един YouTube канал. Говорихме, всъщност нищо не се случи, не направихме никакъв YouTube канал. И реших аз, седя си така, аз викам си, сега ще си направя един YouTube канал. Не в толкова се случи и седнах, за 10 минути направих го. И това е, общо взето. Конфигурацията ми едва ли ще я споделя, просто защото струва ли си? В смисъл, има хора с по-силни, има хора с по-слаби компютри и в крайна сметка това е нещо като хвалене за мен. Така че по-скоро това няма да се случи. Още един път ще ви благодаря за това, че сте тук, че гледате това видео, че сте в този канал и изобщо ще гледате някое видео. Така че благодаря ви, чао!